Ими с последното политическо интервю от кулоарите на парламента. Там би трябвало да ме очаква Людмила Илиева от парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, госпожо Илиева. Добър ден. Какво сте промени от вчера? Защо днес станахме свидетели на изявление, че Продължаваме промяната Демократична България се отказва от плановете си и ще върне мандата на президента неизпълнен? Това, което ние днес направихме, е нищо повече от това да обобщим разговорите, които проведохме пред предишния ден с парламентарно представените сили, които откликнаха на нашата покана. Нека припомним, че същността на тази покана и начина, по който ние подходихме към това, отговорността за да съставим правителство във втория мандат, беше различен от обичайния начин, по който досега се подхождаше. Защото ние анализирахме, че колкото пъти да правим едно и също нещо по един и същи начин, то резултата ще бъде непроменен. А именно, ако се подходи директно за съставяне на правителство, без това правителство да има ясно определена програма, дневен ред, такъв какъвто е адекватен и активен, то това усилие няма да бъде до край уплътнено. Затова ние поставихме преди разговора за съставяне на правителство един друг много по-важен разговор. Разговора за това ще се събере ли в това Народно събрание достатъчно мнозинство, за да може пакет от антикорупционни закони да бъдат приети. И в писмото, което ние изпратихме до парламентарно представените сили, ние изброихме 7 такива конкретни закона, които са основата, матрицата на бъдещата крачка на цялата държава напред. И пак да се върна в началото, днес ние не направихме нищо по-различно от това да споделим, че въпреки нюансите, които имаше в отговорите от останалите парламентарно представени групи, то в това Народно събрание не се събра подкрепа, за да може нашето виждане, нашата идея да се случи. А именно антикорупционните закони да бъдат приети, да се отпуши всяка една точка, всеки един сегмент от обществено-политическия живот, от тази хватка, от този колан на корупцията, за да може държавата да се отласне напред. Госпожо Илиева, как преминаха срещите вчера, имайки предвид, че да речем и БСП току-що казаха, че вашите антикорупционни закони може да са хубави, но не представляват дневния ред на обществото? Аз не мога да се съглася по този начин да бъдат определени нашите предложения, защото те са една цел за постигане на това, което всички парламентарни групи представиха, а именно освобождаване на свободната стопанска инициатива на гражданите и на фирмите от всякакъв вид тормоз, от корупционен тормоз, от административен тормоз. Нали това е целта, именно българските граждани да живеят по-добре и след като има проблем, ясно дефиниран от всички от корупцията, как тогава корупционните закони, които антикорупционните закони, които ние предлагаме, да не са цел средство за постигане на тази цел. А иначе общото усещане беше, че всички парламентарно представени групи се явиха, бяха отнесли сериозно към нашето предложение и в крайна сметка се стигна до там, че много остро противопоставящи се в пленарна зала политически субекти доказаха, че може да се води разговор, т.е. схемата, начина, метода, по който ние предложихме да се излезе от тази политическа ситуация на отказ от всякакъв диалог е правилен. И нашето усилие от тук насетне ще бъде именно този подход да бъде прилаган във всяка една ситуация. Какво не достигна тогава за разбирателство, за поемане на отговорността? Като че останалите политически субекти не приеха подхода, че първо трябва да бъде поставена една законодателна матрица антикорупционна и след това да се пристъпи към съставяне на правителство. Общ беше коментар, че първо трябва да се състави правителство и след това правителството да, влизайки в своите правомощия, парламента да започне да приема тези закони. Но нека все пак отчетем всичко, което се случи през последни 3 години и именно ясната принципна основа с ясни ангажименти и ясни срокове на тяхното изпълнение доведе до там, че ние имахме 2 правителства с кратък живот и няколко опита въобще провалили се за съставяне на правителство. Част от вашата риторика през последните месеци беше да обвинявате ГЕРБ СДС в факта, че те не успяват да направят правителство вече няколко пъти подред. Те обаче поеха отговорността. Предложиха правителство, което макар че не мина, все пак се случи. Докато вие в момента да не направите опит за правителство, не е ли това връщане на камъните по вашата глава?
нека все пак да отсем важното от неважното. Важното беше, че това правителство, което предложиха ГЕРБ в момента като персонален състав, беше рожба изцяло на техните виждания, а не беше дори направен минимален опит за някаква комуникация, за някакъв диалог, това, което направихме ние. Така че тези определения аз намирам за неоснователни и те по никакъв начин не подменят факта, че 6 пъти преди това ГЕРБ не успяха като победители в изборите все пак да се ставят правителство. Добре, третия мандат. Как ще реагира Продължаваме промяната Демократична България, ако мандата отиде да речем във Възраждане? Този разговор те първа предстои. Нека не правим каквито и да е изявления, догадки, предположения и прочие, преди да видим каква ще бъде ролята на президента. Добре, много ви благодаря, Людмила Илиева, парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България. Веднага след като стана ясно, че коалицията се отказва под първоначалния си план за изместване на връчването на мандата с 3 месеца и приемането на 7 антикорупционни закона, те не получиха подкрепа за това от другите политически партии и обявиха тази сутрин, че ще върнат мандата на президента, не изпълнен сега реклама.